Сродна душа. Стихотворение от Рая Чаушева. Своето крайбрежие тихо пресичам. Във всички животи сама. Душата си цветна на сиво обричам. Реките се вливат в една. Самотния хълм ежедневно изкачвам. И връщам се плаха оттам. А мислех, че няма по-златно богатство от това да си силен и сам. Мистична гора е духът ми безкраен, но питам, какво от това? Щом нямам с кого да споделям безкрая, с кого да рисувам слова. Морето бушува с емоции пъстри и изплува идея една, че най-ще съм жива и мила и мъдра, с любима и сродна душа. Ако ви е харесало това клипче, моля последвайте ме в новата ми TikTok страница, където качвам креативно и оригинално съдържание и само за няколко дни успях да спечеля 1500 последователи. Също така следете в социалните ми мрежи за новоиздадени проекти през 2025 и 2026 година. Предстои ми издаване на нещо нестандартно и вълнуващо, свързано с психология, както и на нова стихосбирка с подбрани мои стихотворения. Благодаря ви за вниманието и останете светли!